Здравейте на всички! От седмици изглежда, че е вечер. Гъста мъгла се е наслоила над нашите площади, улици и градове. Тя е завладяла живота ни, изпълвайки всичко с оглушителна тишина и отчаиваща празнота, която парализира всичко. Оказахме се пълни със страх и изгубени. Разбрахме, че сме в една лодка, всички слаби и дезориентирани, но в същото време важни и уникални. Всички сме призвани да гребем заедно всички нуждаещи се от взаимно утешение. Думите не са мои. Те са от обръщението на папа Франциск преди няколко дни, неговата молитва Urbi et Orbi, която в нормално време е само за Коледа и в неделята на Великден. Ето още от нея. Бурята разобличава нашата уязвимост и показва онези фалшиви и повърхностни сигурности, с които сме си изградили нашите програми, проекти, нашите навици и приоритети. Показва ни как сме приспали и изоставили онова, което подхранва, подкрепя и дава сила на нашия живот и на нашата общност. Бурята разкрива всички намерения да се опакова и забрави онова, което подхрани душата на нашите народи. Многобройни са опитите да се упои с привидно спасителни привички, неспособни да се апелират към нашите корени и да ни възвърнат паметта на нашите възрастни, лишавайки ни така от необходимия имунитет, за да се справим с несгодите. С бурята падна гримът на онези стереотипи, с които маскирахме нашето его, винаги обезпокоени за нашия имидж, и се разкри онова, онази обща принадлежност, от която не можем да се откъснем. Принадлежността ни е като братя. С тези думи на папа Франциск ще започне и нашия разговор с професор Кирил Топалов, писател, драматург, литературен историк, дипломат. Здравейте, професор Топалов! Здравейте! Това ми е приятно. Като посланник във Ватикана и като човек на словото, ви имате поглед и върху двете неща, за които сега ще ви попитам. Как приемате това обращение Urbi et Orbi на папа Франциск? За мен то не е изненада, защото познавам добре начинът, по който папа Франциск общува с хората, които десетки и десетки хиляди, между 50 и 150 хиляди изпълват всяка сряда и всяка неделя посещава пред Свети Петър, и с които той комуникира по подобен начин. Само че за разлика от предишните пъти, аз съм бил 6 пъти на Urbi et Orbi, 6 по 2, 12 пъти, значи, защото Urbi et Orbi има и на Великден, и на Рождество. И съм се слушал внимателно. Той, първо, неговото слово не е дълго. Той поначало никога не произнася дълги и отекчителни слова. Той има невероятната способност в малко думи да каже голяма мисъл, голяма истина. Освен това, тези думи да бъдат думи, които достигат веднага и бързо до сърцето на всеки. Той избягва онази абстрактна словесност, с която ние сме свикнали да слушаме, примерно, наши духовници, които говорят горе-долу понякога за същите неща, но ги говорят по един начин, който така те прави не много съпричастен към това, което казват. Папата винаги намира най-прекия, най-сигурният път към своите слушатели и винаги намира някаква тема, която е човешка, която ги вълнува, и най-често свързва това, което казва по повод на някой празник, с това, което става в света. Винаги тези думи дават упование и вяра, и това е, може би, правилният път в сегашната ситуация. В католическия свят службите бяха прекратени. У нас се води дискусия доколко, да кажем, тези санитарни мерки по време на епидемия са достатъчни при посещението на храмовете, които остават отворени. Как мислите вие? Значи, аз отначало бях учуден. Сега съм, нямам думи да изразя усещането си от това, което прави нашата църква.
Дори руският патриарх затвори църквите. Дори мюсюлманите затвориха Мека. Всички затвориха църквите. Само нашата църква не затвори своите църквици. И да не се сърдят нашите митрополити и нашия синод, когато хората наоколо казват, не ги затварят, защото са касички. Аз не искам да е така. Аз като вас съм православен християнин и аз не искам да се срамувам за моята църква, която ме изразява и която ми дава така връзката, контакта с другите светове. А като човек, да който... Се дава, да. Да се дава причастие с една и съща лъжичка, извинете, за мен това е престъпление. Това води до зараза и смърт на повече от един човек. Как така ще се дава причастие с една и съща лъжичка? Е, отговорът го знаете. Ако човек силно вярва в Господ, няма да се зарази от каквото и да е. Извинете, но това обижда интелигентния човек. Самата тази мисъл изречена обижда интелигентния човек. Добре, да поговорим за друго. Казахте вашето мнение, то се споделя от много хора. Различни мнения представяме в нашето предаване, но като човек, който дълго време е живял в Италия, в Ватикана, като посланник на България в Светия престол, защо според вас Италия бе ударена най-тежко в Европа от коронавирус? Имате ли отговор? Вижте, аз съм бил посланник и в друга средиземноморска държава, Гърция. Познавам до някъде менталитета на средиземноморските народи, и на испанци, и на италианци, и на гърци. И ще ви кажа, че те са весели, отворени, щастливи народи, живеят добре, не са минали през 50 години комунизъм, не са изстрадали и обеднели така, както нашия народ е изстрадал и обеднял, поради което те са щастливи народи. Това, че целият свят им отива и на гости като турист, още повече повдига тяхното самочувствие. Значи, живеят в един щастлив период, където и през зимата аз в Италия и в Гърция не съм слагал палто, аз и ходех по сако по улица. Значи, живеят в един район, където всичко е почти като в рая. Богати са общо взето, носители са на древни култури, и едните, и другите, и третите. Целият свят, пак ще кажа, се юрнал да им ходи на гости. И това подхранва от тях едно самочувствие, че ние сме, както казват немците, юбералес, над всичко и над всички. Мисля, че това тяхно измамно самочувствие им изигра лоша шега. Защото дълго време те не осъзнаха какво става с тях, италианците специално. Те като народ си казваха, нас това не може да ни засегне. Всеки по-отделно си казваше, мен това не може да ме засегне. Дори и тогава, когато започнаха болниците да се пълнят и църквите да се пълнят с ковчези, да няма къде да се погребат хората. И дори и сега аз не споделям това, което много хора се възхищават, от това, че италианците и сега излизат по балконите, пеят, свирят и танцуват. Не може, ако в твоя блок, а със сигурност в твоя блок, вече няколко семейства оплакват от разстояние мъртъвци, защото те не могат дори до тия да ги оплачат и да ги погребат, ти да танцуваш, да се веселиш, да тракаш тенджери и така нататък по балконите и да пееш. С какво показваш с това? Че не те интересува, че край тебе има нещастие? Не казвам, че трябва да се почнат да се самоубиват от тъга, но трябва да бъдат малко по-умерени в... Но те са такива, такъв темперамент е техния. Точно тогава, точно в такъв момент пък искам да ви попитам как ще преминем като хора през това изпитание, защото вие поставихте въпроса за съпричността, за съчувствието, за солидарността. Аз мисля, че ние... поне така се надявам да мисля, да вярвам, че ние сме един по-дисциплиниран народ. От италианците? В ред отношения, да. Колкото и да ви е странно. Ние, когато видим, че бедността ни наляга много силно, сме готови да си оставим в България дипломите и квалификацията и да отидем в Гърция, Италия и Испания да вършим най-черната работа, за да могат нашите деца или внуци да учат, да могат нашите семейства да преживеят.
дори това е един израз на нашата все пак самодисциплина. И затова смятам, че ние ще преминаме по-дисциплинирано и по-успешно през това огнено тресавище, което ни чака и в което още не сме влезли, както вероятно ще влезем, но ние ще преминем по-дисциплинирано, надявам се. Появиха се много теории на конспирацията, чувството за края на света, чувството за катастрофичност също владее не един и два от умовете на хората. Как да запазим здравия си разум, професор Топалов? С познаване на историята. Значи, през някъде четох наскоро една статистика, която така е горе-долу и аз се знаех като човек поназнаева историята. На всеки 100 години в Европа се явявала една страшна чума или холера, която отнасяла много хора. Сега, едни го обясняват с теорията на Малтус, други го обясняват с намеса на някакви външни сили, трети го обясняват сега в нашето съвремие със създаване на бактериологично оръжие и така нататък. Не е изключено, аз не мога да кажа каква е причината. Но факт е, че сега в епохата на едно доста така развито цивилизационно общество, каквото е не само европейското, каквото общо взето вече става почти в световното общество, все пак се появи една такава болест, която може да удари много сериозно човечеството. Едната от причините е, пак ще кажа, неподготвеността да посрещнем такъв удар, смятайки, че нашата медицина, говоря за човешката изобщо, ще се справи както и досега се е справила, оказва се, че ситуацията е малко по-различна. Сега, дали е бактериологическо оръжие, дали е спонтанно появил се вирус и развил се и мутирал и така нататък, аз не мога да кажа. Но мога да кажа, че ние, ако проявим достатъчно самодисциплина, ние ще можем по-леко да минем през това тресавище. Ако не проявим, ще затъне в него като италианците, като испанците и после ще казвам, ай, държавата не ни запази. Държавата е като Господ. Той помага, но в кошара не вкарва. Добре, но в една крайна ситуация човек показва своите истински черти. Кои черти показваме ние повече? По-светлите или по-тъмните? Ами, вижте сега, значи при положение, че човек вече от 10-на дена не може да излиза от къщи и да разговаря с хора, за да може да си състави впечатление. Аз си съставям впечатление от Фейсбук, от това какво чувам, какво ми се обаждат мои приятели. Те са с доста противоположни мнения. Най-странното мнение ми се струва това протестът, че на някого му ограничавали гражданските и личните права и било диктатура. Значи това го говорят общо взето хора, които не знаят какво значи диктатура. Такива като мен и като вас, вие сте още млад, но все пак сте на прехода, ние знаем много добре какво значи диктатура и какво значи лишаване от права. Е, за един знаем вид се влизаше в затвора, даже за един вид могат да ти отнемат живота. Естествен. Това се е случвало. Аз помня времето, когато за вицове пращаха на лагер, където те убиват като животно. За виц, за тесни панталони, за това, че слушаш Битълс, за това, че в единствената танцовален салон в София на улица Гочо Гопин пускаха модерна музика, малко рок, и след малко нахлуваха милиционерите, камиона беше отвънка и всички, които бяха с по-тесни панталони и по-къси поли, ги пребиваха още там, товариха ги на камионите и заминаваха за Белене. За слушане на музика и за танцуване на рок. Значи, ние помним времето, когато ти бяха отнети всички свободи. Сега на българина му отнеха само свободата да ходи по кафенетата, да говори умни или глупави работи, да комуникира с приятели, да се разхожда навън, да ходи по ресторанти. И на мене ми тежи, че не мога да ходя на театър, не мога да ходя да се виждам с приятели. Но има ситуации, които са близки до военните. Ние в момента сме във война с един невидим, страшен враг. Добре. А в ситуация на война трябва да има ограничаване на правата. Самите ние трябва да кажем, що ще излизам, като ще се зараза. По-добре си стоя вкъщи. Последен въпрос. Предполагам, че сте мислили как ще се промени светът, живота, след като премине всичко това, за което си говорим.
Сега, след като света се оправи след Първата световна война, след Втората световна война, след като се оправил след тия чуми и холери, които през 100 години са го връхлетявали и човечеството оживяло, при наличието на съвременната все пак медицина, при наличието на един доста по-висок стандарт, който все пак човечеството има в сравнение с миналото, аз смятам, че това ще мине и ще отмине, разбира се, ще разклади сериозно финансовата система на света, но ние 2008 година го видяхме. Паднаха цени на жилища, паднаха заплати, паднаха много неща и след няколко години всичко си дойде на място. А в морален смисъл, как ще се променим, професор Топалов? Ще има ли такава промяна? Ще имаме експириенс, ще имаме опит от това, през което сме минали. Ще знаем, че добрия сравнително живот или още по-добрия в богатите държави не винаги е безопасен и ненаказуем. Тоест ще живеем малко по-съобразително, вероятно, и ще внимаваме повече. Благодаря ви за този разговор. Желая ви здраве, да ни зарадвате с някоя нова книга, някоя нова пиеса. Предполагам, че в момента използвате това време, за да творите или пък да четете. Чета, както ви казах, главно. От писането полза много няма, но от четането поне за теб има полза. Седиш и четеш. На вас пожелавам приятна и успешна работа. Благодаря ви, професор Кирил Топалов, първият ни е събеседник за днес в темите. След малко продължаваме с връзка с наша сънародничка в Нью-Йорк, да ни каже какво е положението в Съединените щати, защото оттам долитат наистина тревожни и страшни новини.